Алън. Ваше куче. Да. Кой те носиш пиленци? Ало, хелло. Хелло. Но какво си ми с Лодоранко, Бабулинко, ще изявам къмбе. Кака мими? Къде е кака мими? А ти искаш да идваш при мене, нали? Винаги искам. Не, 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 не. Кажи ми нещо. Мими? Мими? Къде е мимито? Мимито и кака наде? Къде са? Мими. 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 Кака мими? Това на кака наде якенцето, да? Дай на мен една целувка. Ниньо, ниньо. Мими. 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 Мами. Мими. Ало, ало. Say hello. Еммануел. Виж кой е на телефон, ще има ли някой да звъни? Ало? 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 Дундале! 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 Ало, дундале! Дундале! Кой спусна телефончето ми? Дундале! Дундале! Айде, скачи от легото, скачи от легото, скачи! Дундале! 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 Виждам как се мъчи да се качи, я качи си. А, дай ми се вече с мен. Дундале! Какви са тея въртележи? Новия скайп. Добър ли? Добър ли? Аз не си знам скайп. Петя точка, класа. Дай не, ти любка, бомбонка, бомбонка, ти изям, бе.